една наша приятелка се нуждае от помощ. И аз си викам, добре, за какво? Тя е отишла да я лекуват. Обаче има много жесток проблем след това. И аз си викам, добре, нека чуем. И жената започна да ни разказва. Така и така. Аз бях много зле. Не се чувствах много добре, въобще известно време. И нямах възможността да се справя с това нещо. Или поне така си мислех. И за да мога да се спася от това мое усещане, аз отидох при лечител, който ми попадна не случайно, доверих му се и си дадох съгласието да ми помогне, да ме излекува. Защо толкова натискам на думата давам съгласие? Когато вие отивате при лечител, вие, за да може този лечител да влезе във вашето поле, вие трябва да му дадете съгласието си за това. Никой човек отвън не може да ви пробие, ако вие не дадете съгласие за това, ако не го допуснете. И в динамиката на лечителството е точно това. Отивате, търсите помощ, давате се съгласието и той вече има възможността да бърка и да достига където си иска във вашето състояние. И нейният случай какъв беше? Отиде. Излекувал я. Минава 1-2 седмици. Първичният момент, в който вие нека да ви го формулирам така. Вие много добре знаете, че в последно време осъзнавате, че антибиотиците вече не са полезни за вас. Или от много отдавна го знаете. Какво правят антибиотиците? Капсуловат. Те не ви лекуват, те капсуловат болестта ви. Вие не сте излекувани. Просто го затварят, симптомите спират и вие се залъгвате, че вече не сте болни. Минават 2 седмици и айде пак. Разболявате се наново. И вие си казвате, добре, защо? Точно поради тази причина. Сега, нека само да сложа една черта и да поясня едно нещо. Това всичкото, което в момента ще споделя, на много от вас, които присъствате и на много хора, които ще гледат този видеоклип, ще ви настъпя много здраво по малкото пръстче. Ама много здраво. И честно да ви кажа, ако някой се обърне към мен за съвет, този лечител добре ли е, този лечител не е ли добре, няма как да се поставя в ситуация, в която да ви обяснявам кой е добре, кой не е добре. Това е единствено ваша отговорност. Единствено ваша. И това, което в момента правя, не е за да ви демотивирам, не е за да ви сплаша, а просто да знаете за какво става дума, когато отивате при лечители и търсите лечение. Защото то стана една мода. Обаче вие не съзнавате какво правите, вие не съзнавате какво правят с вас, вие не осъзнавате какъв достъп давате на тези хора към вас. И как този достъп, един път отворен, е един отворен канал, който е вечен. Вие можете да се извисявате като вибрация, обаче този канал ще продължава да бъде отворен. И ще има пак взаимодействие между канала лечител, излекуван. Затова не ме разбирайте погрешно. Ако имате влечение вътрешно да отидете и да бъдете излекувани, няма проблем, това е вашата опитност. Но е хубаво да знаете какво всъщност означава това ваше решение и замисъл. Защото то стана на мода. Ама никога няма да ви кажат тези странични ефекти, които биха могли да ви се случат. Разбира се, че няма да ви кажат. Защо да ви казват? Защото това е един печелиш бизнес в днешно време. Те печелят от енергията ви. Те печелят от незнанието ви. Те печелят от нежеланието ви да поемете отговорност. Нека обясня. Много хора, които може да присъствате тук и сте лечители и помагате, и тези, които гледат видеоклипа, нека кажа едно нещо. Аз съм сигурна, че по-голямата част, като процент от клиентелата ви, 95 по-точно, са хора, които не търсят лечение, за да бъдат излекувани, а просто да не мислят за това, да избягат от собствената си отговорност. И знаете ли какво? Вие ги лекувате, давате всичко от себе си и най-накрая какво? След 2 седмици този човек пак идва при вас, пак в същата ситуация, даже и по-влошен. Защо?
Защото той не излиза от това състояние, той не взима решение, в което да се подобри. Затова ваше решение, ваше усещане, но аз съм тук да ви кажа истината. А дали ще бъде вашата истина? Това вече е ваша отговорност да филтрирате, да усетите кое е за вас и кое не е за вас. Обаче аз съм длъжна да споделя не само това, което ми се подава, а това, което аз виждам. Нямате си на идея на какво съм ставала свидетел по време на тези лечения. Нямате си на идея. И нека ще ви го обясня и то много хубаво в дълбочина. Ама много добре. И какво се случи с тази жена? Да се върна. Отишла, излекували са я и след 2 седмици се влошава, ама невероятно много. Какво означава влошаване? Започва да се чувства изчерпана. Зле. С болки в главата, болки в краката. Започва една апатия. Да не се чувства на място никъде. А тя е била екстровертен човек. Слънчева, раздаваща се. И в един момент става сянка на себе си. И тя ни звъни и вика: Дари, помогни ми. Искам да се оправя, искам да зачеркна тази част от живота си. Аз знам, че съм направила грешка. Аз искам да си помогна. И знаете ли какво? Ей тук, една тежест в корема ми, казвайки: аз не мога да ти помогна. Защото вие сте дали разрешение за това. Няма какво да се направи. Много е тежко това. И още един такъв случай имахме с още една жена. Там се беше получило по един много кофти начин. Типаж егрегор. Когато се съберат много хора, като колектив, и се правят тези колективни изчиствания, лекувания, медитации, в които уж да ви се събира хубавата вибрация, за което, ако говорим по принцип, като идея, тези неща са прекрасни. Обаче лошото е, че много малко хора, които биха се поставили пред вас, биха направили това, което ви се представят. Те ви се представят и ви казват: ние тук сега ще вдигнем колективна енергия. А знаете ли какво правят? Като един егрегор, като един пирамидален, буквално пирамида структура, те са връх и цялата енергия като кулминация достига през тях. И тяхна задача, отговорност и задължение по-вселенски е да върнат обратно енергията към вас и да се получи обмен. Взимане, даване, вселенски закон. А те какво правят? Хранят се от вас. Вие ставате един изчерпаем ресурс. Вие просто така се раздавате. Уж за доброто, уж за цялото, уж за мира на света. А в един момент отива всичко по дяволите. Какво мога да разкажа в тази динамика от тук насетне беше опита ни, наблюденията ни. А лошото е, че това нещо бяха редки случаи в времената, в които ние бяхме активни 2015. Бяха редки случаи, бяха се свързали с мене само 2 жени. А сега е много често. Много често. И просто аз вече съм длъжна, знаейки, че има невероятен интерес прямо това, да застана пред вас и да ви обясня всичко. И вече оттам насетне, дали ще го усетите, дали ще научите нещо от това и дали бих могла да спася дори една душа от това, аз ще съм се свършила работата. Защото това е важното. Вие да сте информирани, вие да знаете, не оплашени, не бездействащи, защото системата винаги ще печели от вас, като не знаете. Обаче вие вече като знаете, ще има едно нещо вътре във вас, което ще каже: чакай, нещо не е тъмън. И то знаете ли, няма да бъде защото аз съм ви го казала, а защото вие сте го филтрирали и сте намерили някаква истина за себе си. Аз не се поставям пред вас да ви наложа истина, да ви наложа това, което виждам. Не, аз съм тук да ви помогна.